Бой, знаете ли какво си мисли? Геймбос! Мачкай тази питка, гифтваш десетия си съп на Еммануил 545 емо! Наруто е 1000 епизода. Това са грубо, къде ми е калкулатора? 333 часа. Ако гледаме горе-долу за 150% от дължината по 1.5, ще ни трябват, плюс 333, около 832 часа да реактнем на цялото Наруто. 700 делено на 3 по 2.3 да речем. Абе, 550 часа ще ни трябва да реактнем на цялото Наруто. Без филърите 500 часа ще реактваме на цялото Наруто. Това е много контент по принцип. Много контент. Ама трябва да се на... Няма дъп на български. Няма дъп на български. Ако правим по 4 епизода на ден, ще ни трябват 200 стрима, което е почти една година само Наруто. Правим го. Не мисля, че е добра идея.